От вчера в фоайето на главния вход на начално училище Тодор Влайков, град Пирдоп, е разположен благотворителен коледен базар. Той е под надслов «Коледна благотворителница» от детските ръце до детското сърце. Децата от първи до четвърти клас са изработили чудесни коледни сувенири, играчки, подаръци, които се продават благотворително. Там може да закупите чудесни коледни венци, свещници, играчки за елха, картички и много други и разнообразни артикули, изработени с много любов и желание от детските ръчички. Събраните средства ще бъдат предоставени на деца в неравностойно положение. Базарът ще бъде разположен и в утрешния ден от 7:30 до 16:30. От учебното заведение канят всички да станат част от тяхната прекрасна инициатива.